Според данни на проведени наскоро научни изследвания, умерената консумация на бира повишава качеството и продължителността на живота и намалява общата смъртност с 10-20%. Свойствата на пивото забавят процеса на стареене и намаляват стреса. Това е новина. Бързо дай по една бира да ударим. Айде на здраве. Айде на здраве. Така може да си пиеме биричка по цял ден и да се лекуваме. И то това е, къркаш си биричка по цял ден и се лекуваш от стрес. И ние така мога да си пиеме по цял ден, болест няма да ни фане и ще живеем 100 години. Не може по цял ден. Не чули учените какво казах? Бира се пие само в умерени количества, за да бъде полезна. Умерени ли? Хубаво да умерени, ще се ограничаваме. 1, 2, 3, до каса. Знаеш ли какво се сетих? Защо не вземем да произвеждаме бира? След като е полезна, защо да не лекуваме хората? И то това си един вид, все едно влизаме в фармацевтичния бизнес, бе. Да? Само там не сме били до сега. Ти представяш ли си? По цял ден си седим, пиеме си биричка и лекуваме хората. И колко повече хора излекуваме, толкова повече парички ще натрупаме. И нали това е заложено в основата на фармацевтичния бизнес? Ами на здраве за фармацевтичния бизнес. Как си, Йовчо? Как я караш? С какво се занимаваш, чедо? Добре съм, дядо. С бизнес се захванах. С един приятел ще произвеждаме бира. Абе, Йовчо, колко пъти съм ти повтарял да се захванеш с нещо сериозно. Каква е тая бира? Ти пикоч ли ще ми произвеждаш? Ама, дядо, тя бирата е много полезна, като лекарство е. Не е както си мислиш. И като се изстуди, съвсем друга на вкус. Абе, колко и да я изстудяваш, тя пикочта си оставя пикоч! Я се захвани с нещо истинско, с нещо българско, с нещо родно. Вземи прави, вино прави, да. Но както се прави вино, не като всички измикари, без захар и без никакви отрови да тургаш вътре. Ама, дядо, ти не знаеш какво казват учените. Какви са най-новите проучвания? Абе, Йовчо, ще си дам едни учени. Като ти зашливат два шамара, ще ти направя едно проучване аз. Вземай вино да правиш. Ама как ти се му е реда да го правиш? Да не шикалкавиш и да лъжеш хората. Ето тогава те отрепах, да знаеш. Ай! Какво става, пич? Пие на една биричка и поспа малко, а? Ето ти друга да се разсъниш. Сънувах, дядо. И какво? Той пиеше ли бира? Не. Караше ми се, че искам да произвеждам бира. Тази гега, виждаш ли я? Това е всичко, което ми остана от дядо. Гегата му
Да ми напомня какъв беше дядо. Строг, но справедлив. Той трезеник ли бе? Не. Пиваше си ракия и винца и на обед си сипваше. Какъв му е проблема тогава, бе? Не знам, но това си беше някакво знамение. Този сън не беше случайен, да знаеш. Аре, стига глупости, бе, знамение. Трябва да се вслушаме в гласа на дядо. Той винаги е бил прав. Нови научни данни, които препоръчват консумацията на бира дори и в по-големи количества, доказват, че пивото, освен всички познати ползи до сега, притежава и ензим, който рязко покачва коефициента на интелигентност право пропорционално на изпитите бутилки бира. Виждаш ли? Това. Ето това е гласа, в който трябва да се слушаме. Гласа на науката, а не там гласа на дядо ти, баба ти, фарчилото и не знам още какво. Може би си прав. Щом науката го доказва... Виж сега, пич. Бирата е съвременно мъжко питие. Ама така е, бе. Той в живота е така и във филмите съм гледал, че истинските мъже пият бира. Здраве. Здраве. О, мъже, здравейте! Познахте ли ме? Да, аз съм Азис, новото рекламно лице на българската бира. С всяка изпита бира, вие спонсорирате моите песни и видеоклипове, така помагате на българското изкуство да се развива. И по-важното, с всяка глътка бира, вие целувате мен и правите така, че не само портфейла ми да еректира, ами и дупето ми да настръхне. Никога повече няма да опирам бира през живота си. Да го се обри на езика, ако повече сложа бира в моята уста. В този момент бяха оборени всички научни факти. Казах ти, че сънят ми не беше случайен. Трябва да се вслушаме в гласа на дядо. Зарязваме бирата на секундата и се ориентираме към виното. Виното е за истинските мъже. Да. И кои пият бира, бе? Чехи, германци, поляци. И всички те от бирата са меки пишки. Точно така. А кои са най-големите любовници? Италианци, французи, испанци. А те какво пият? Какво пият? Вино пият. Вино. Така е, прав си. Ако Казанова пиеше бира, нямаше да може дори и да го вдигне. То Казанова, ако пиеше бира, съвсем други легенди щеше да се носят за него. Няма какво да се чудиме, бе. Хората са го казали още преди векове. Вино веритас. Истината е във виното, бе. Отивай до хиперултрамаркета да купиш една бутилка бира. Бързо. Какво вино да взема? Най-хубавото. Добре. Айде. Айде. Какво е това, бе? Това е кое вино, аз се връщам на бирата. Че 15 лева е бутилката. Не ги е срам. По-нагли са от Азис. Нагли са, ама наши какви кинти валят, а? Що наценката сигурно е по-голяма от тази на дрогата. Знаеш какво? Знаеш какво е това тук? Какво? Това тук е вода, есенции и заместители на есенции. Това нещо струва 15 лева. Бах вашата мамка, бах! Ние да не сме по-тъпи, бе, а? Браво на дядо ти. Прав е бил човек. Давай да ги натискаме да правим такова вино. Знаеш какви кинти ще изкараме, а? С тази нова технология. Да, само че той дядо не дава да правим такова вино. Йовчо, бе. Да няма да го питаме, бе. Важното е, че сме разбрали правилно неговото послание. А то какво е? Да не се занимаваме с глупости. Знаеш ли колко струва 1 кило грозде? Колко? 60 стотинки. А знаеш ли колко е най-евтината бутилка в магазина? 4 лева. Точно така, смятай. Толкова 1 кило грозде струва 60 стотинки,
От него се прави горе-долу 400 грама вино. Значи 2 кила грозде струва 1,20 лв. Да. И там излиза около 800 грама първокачествено мерло, без добавки и такива други глупости. И ако го продадем по 6-7 лева, че това си е направо по 10. Аз какво ти говоря? Давай да се зафащаме. Ами давай! Но трябва да се допитаме до технолог. Без него няма как да минем. Да звънем на нашия технолог, а? Брат му се занимава с вино. Да отидем да го намерим. Давай. От комунистическо време в България има едно неписано правило, което всеки уважаващ себе си производител на вино спазва, защото то му гарантира високи печалби и престиж в гилдията на винарите. И кое е това правило? Което ще ни направи богати и престижни. Така, след като източиме ширата от гроздето, т.е. чистия гроздов сок, веднага го товарим на цистерните и го изнасяме за продажба в някоя европейска държава, като Испания, Италия или Франция. Здравейте. Предполагам, ще получим добра цена за това, което. Отлична. Добре, да като изнесем ширата за Западна Европа, ние от какво ще вадим вино? Другото важно правило на успелия български винопроизводител гласи: най-добро вино се прави там, където има най-чиста и бистра вода. Нали сте чували за вино от еди къде си и от еди кой си район? Значи, второто най-важно правило, това е региона. Да, много е важно от кой регион е гроздето. Глупости. Нищо подобно. Региона има значение, но не заради качеството на гроздето, а заради качеството на водата в региона. Казано е, с като вода вино ще пият потребителите. Те и без това не разбират много от вино. Значи аз това нещо го разбирам. Отдавна го подозирах. Изнасяме ширата за Западна Европа, Точно така. за което получаваме добри пари. Отлично. А за българския пазар единственото, което се нуждае да осигурим е една бистра и чиста водица. Точно. Чакайте малко. То виното е червено на цвят, а водата е безцветна. Как ще докараме цвета? Ето за това съм ми необходим аз. За това съм учил толкова време за технолог. То иначе какво му е да направиш вино от грозде? То това всеки го може. Едно дете малко, ако му дадеш грозде и ако не го изеде, ще ти направи вино. Номер е да направиш вино без грозде. Това е тайната на моята професия, с която аз много се гордея. Технолог! Това звучи гордо. Не! Това противоречи на принципите ми. Абе, мокве бе, ще ти дам аз на тебе едни принципи. Слушай какво ти говори човек. Не може да се слага вода във виното. Дядо направо ще се обърне в гроба. Продължавайте. Най-скъпото вино, това, което го продаваме по 15-20 лева бутилката в магазините, го правиме като от джибрите, след като сме взели ширата, го заливаме не с каква да е, а както вече казах, с първокачествена вода. Добавяме от моите вълшебни добавки, които са изключително евтини. Даже бих казал без пари. Но се калкулират една по една върху заплатата ми. Така разбъркваме. Предстоява едно известно време. Да, трябва да предстои едно известно време. Бутилираме и имаме първокачествено вино за българския пазар. Така, стигаме до така нареченото второ вино. Добре. Което всъщност е трето, но за нашия пазар може да мине и за първо. Процедурата е абсолютно същата. Добавяме, разбъркваме, бутилираме и продаваме на цена
7-10 лева. И това, ако е вино, това е престъпление. Престъпление, ако правиш вино от грозде. Добре, човек. Айде, кажи ми сега. Ти даде ли му 15 лева за ония за виното в магазина? Дадох. Кажи сега тогава, на коя страна искаш да си ти? На тоя, където дава 15 лева за ония буклук? Или на тоя, който прави ония буклук и взима 15 лева? Хайде, кажи. Виноват. Алекс е прав. Така, продължаваме с третата вода. Тук вече сме ориентирани към нискоценовия сектор. Добре. Правим абсолютно същото. Абсолютно. Но го продаваме на цена 5-7 лева. Защото след третата вода така леко започва да си личи. Добре. И имаме потребители, които така леко почват да се усещат. Само да попитам, така... Да. Запейте. Докога може да продължаваме с тези малки вълшебства? Докато дядо не изрине гроба и не дойде да ни разстреля. До тогава. Последните проучвания сочат, че българският потребител започва да усеща нещо нередно във виното между третата и петата вода. Но с моите вълшебни добавки аз мога така да удължа този процес. Някъде до към 10-12 цикъла. Абе, вие сте направил един истински вълшебник. Ако ви кажа как правя наливно вино! Само ако знаеш колко е красив. О, браво, браво, много се радвам. Сега ще го покажем на цяла България. Камера! Звук! Екшън! Здравейте на всички почитатели на поп-фолка и на предаването «Интелектуалните загадки в посланията на поп-фолка». Днес наш гост отново е най-обичаната и популярна певица на Пират Мюзик сватби и погребения. Здравейте! Здравейте! Повода да ви поканим отново е най-новата ви песен, която излезе буквално преди 5 минути. Песента носи многообещаващото заглавие «Милиардерче». Разкажете ни малко повече за нея. В песента «Милиардерче» се пее за мечтата на певицата, за неувяхващата, неугасващата, истинската любов, за вечната любов на всички мои колежки към парите. Браво! Колко откровенно звучи, колко истински и смело казано. Защо точно милиардерче? Защото съм в състояние да направя от един мъж истински милионер. Направо съм родена за това. Искате да кажете милиардер? Не, искам да кажа милионер. Мама от малка ме е учила как да направя от един мъж истински милионер. Трябва само да притежава едно условие. Да е милиардер преди да го срещна. Сега разбирам, да. И песента е своеобразен призив към тези хора, към милиардерите, така ли да го приемем? Ама вие не го приемайте, това е моя работа. Пък и аз съм създадена за това. Посланието на песента не е отправено към вас, а към всички уния десетина, искам да кажа петима, останали милиардери у нас. Песента е много лична и посланието е отправено лично към тях.
Към кои по-точно? Аз мога да ги изброя поименно, но, както ви казах, песента е много лична, а и от НАП и други национални служби се интересуват от тях. Затова смятам да запазя имената им в тайна. Милиардерче. Колко мило, колко сладко някак си звучи. Така милиардерче, не е стряскащото и грубо милиардер, ами така позитивното, мило нашенско обращение, така с любов, милиардерче. Да, и то с много любов. Цялата любов на света, най-красивата любов. Споменахте красива любов. В песента още в първия куплет пеете хубавец, хубавец с тяло на ММА борец. Визирате ли някой с тази фраза или милиардерчето трябва да притежава освен духовна, финансова, така да се каже и някаква физическа красота? Не е нужно. Важното е да има желание да ме следва и да ми помага, за да стане милионер. А пък и моите колежки ще ме разберат. Те много добре знаят, че не тялото е от значение. Важна е банковата му сметка. А не е ли малко, как да кажа, неуважително да пеете само за 5 човека, ами останалата част от феновете, широката публика? Ама вие май сте нова в този бизнес, а? Че те нашите фенове, широката публика, точно за това мечтаят. Мъжете мечтаят да са богати или поне да имат тяло на ММА борец, а жените мечтаят за двете едновременно. Че аз точно за това пея. Както се казва, давам им две в едно. Да, това обяснява защо във вашите клипове и клиповете на вашите колежки представата за мъж, представата за ролята на възлюбения е някакси, как да кажа, борческа натура. Не, борческа беше преди, сега е ММА борец. Разликата е огромна. И все пак, откъде идват тези ваши предпочитания и на вашите колежки за... Така, как се наложи образа на бореца като идеала на всички певици, като мъжа на вашите мечти? Как откъде? Ама, вие май наистина сте нова в този бизнес, а? Ами, че още от самото начало те ни дават пари и ни подкрепят. Че за кой друг да мечтаем, кой друг да ни е идеала за мъж. Ако някой пикло ни даваше парите, пикловци щяхме да снимаме. Те щяха да са ни идеала за мъж. Да, така е. Съгласна съм с вас. То се подразбира. Във втория куплет използвате една много силна фраза. Ако питате мен, аз бих казала гениална. А именно, милиардерче питона ще ти пазя с голите си две ръце. Моля, разгадайте за нашите зрители интелектуалната загадка в посланието на този полет, на този устрем на мисълта. Че то не е ли пределно ясно? Щом веднъж съм го хванала, пускане няма. И няма на никоя да дам да припари дори на 5 метра от милиардерчето ми. Хайде, някоя друга там ще му смуче паричките. Да, колко всеотдайно звучи. Колко воля и постоянство са нужни на нас, жените, за да запазим любовта. Готова съм на всичко в името на любовта. Като стана дума за любов, нашето предаване разполага със снимка на най-важния човек в живота ви, именно на любимия ви мъж, на вашата вечна любов. Моля, колеги, пуснете снимката. Ама моля ви се, това е предишната ми вечна любов. А и този подлец избяга с една горила в Южна Африка и спря да праща чекове. Много се извинявам. Явно е станала някаква грешка. То явно при вас бързо се развиват събитията в любовта. А и този не беше истински мъж. Сегашната ми вечна любов е истински мъж.
Той е нежен, галантен и аз за първ път съм истински влюбена. По пламъка в очите ви познах, че става въпрос за Гочо Баджанаков. Точно така, нали? Слава Богу, драги зрители, ние в нашето предаване имаме снимка и на него. Така че, колеги, моля ви, пуснете снимката, нека цяла България види Гочо Баджанаков. Така, ето това вече е мъж. Истински мъж. Леле, наистина много е красив. Аз, ако трябва да бъда искрена, така малко благородно си ви завиждам. Нали? Толкова много го обичам, че си направих татус с неговото име. О, аз направо целият му образ бих си татуирала, ама... Както и да е, на кое място си направихте татуировката? Къде по тялото? Ами, как да ви кажа, между котрето и безимения пръст на левия си крак. Е много оригинално място за татуировка. Добре, тя там не се вижда много. Не е нужно да излагам на показ любовта и признанието към любимия си човек. Ей така, много място по мен остава запазено. Да не забравяме, че все пак чакам милиардерчето. Йосчо, ще ти щупа ръчичките, хубаво да знаеш. Това ако знаех, че в нашия род ще се пръкне такъв като тебе, дето да слага вода и захар във виното, нивга нямаше да се оженя. Едно време такива като тебе им чупихме ръцете и ги връзвахме на площада да си берат срама и храчките от хората. Ама аз, дядо, захар не слагам. Как ще слагам захара? Знаеш ли колко е скъпа в днешно време? Слагаме заместители на заместителите на посладителите. Поне така каза технолога. Абе, Йовчо, ще ти дам аз едни технолози, едни заместители. Там горе в рая всички са ти обидени. Горе? В рая всички? Всички. Само хан Крум се подсмихва така доволно под мустак, но там горе него никой не го обича. Това задето изкорени всичките лозя. Виждаш ли я тази гега? Виж я добре. Ще ти натруша кокалите с нея. Само още веднъж да те видя. Да припариш близо до бъчва. Какво става, Пич? Пич, трябва да спрем с тия видени престъпления. Пак сънувах дядо. А ти много добре знаеш, че дядо ми праща знамения. Каквото каже, това се случва. Аре, стига вече с твоите глупости. Много ти се моля, бе, човек. Всеки път, като почнем да правим бизнес и едно и също. Почва с твоите простоти. Ние сега тук бизнес ли ще правим или ще говорим с отвъдното? Така е, но дядо като ми се яви на съни... Дядо като ми се яви на съни... Дядо ти ли ще ти плати найем, а? Дядо ти ли ще плати сметките, бе? А? Дядо ти ли ще ти купи Ферари? Ферари? Да. Мислиш ли, че може да го докараме до там? Ще докарам аз тебе. Ние една бутилка вино не мога да продадеме. О, как сте, алхимици?
Да не би да сте открили някой нов елемент от Менделеевата таблица, а? Тебе ти е смешно, ама ни една бутилка не може да продадем. Как ще продадете, като това, което пробутвате за вино, не е вино, а някакъв бъркоч? Чули? И аз това му казвам на него, но той не вярва. Дядо му се зави свят да се върти в гроба. Основната ви грешка не е в това, че се опитвате да пробутате вино за бъркоч. Или обратното, бъркоч за вино. Всички го правят. Основната ви грешка е там, че нямате изградена никаква рекламна стратегия. Вярно, бе. Вярно я. Още в училище се учи. Качественият продукт се създава с реклама. Какво си мислите, че там френските и италианските вина стават за нещо? Те са абсолютно същите боклуци. Да, само че имат много добра реклама. Голяма реклама. Затова вие трябва да инвестирате в какво? В реклама. Ти ще ни помогнеш. Ти си човек, къде си? Естествено, че аз съм човекът. Мога да изградя цялостна рекламна стратегия, за да продадете и последната си бутилка вино. Помагай, Деска, помагай. Разбира се, срещу скромната сума от 20 000 евро. Лева. Ти луда ли си? Каква си? Ние нямаме такива пари. Десиславо, ние ако имахме тези пари, щяхме да си пиеме виното някъде в Алпите, а не тук да се опитваме да правим някакви баркочи. Добре, да какво да ви правя, нали сте ми приятели? Ще работим заедно. Въпреки, че не съм получавала заплата цели 6 месеца. Нищо, че работата, която работя, е високо престижна. Разбира се, как. Така е, спор няма. Стратегията. Стратегията? Добре, нашата практика сочи, но не само нашата, но и световната, че най-добър ефект се постига, когато се избере правилно какво? Рекламно лице. Народа смята, че рекламното лице трябва да се свързва по някакъв начин с продукта, т.е. да се асоциира с него. Добре. Кое ще е това лице, така, което в България да може да асоциираме с виното? Някое готино гадже. Глупости. Някоя манекенка. Не мога да повярвам за какво си мислите, само глупости са ви в главите. Има един човек в България, който може да продаде абсолютно успешно вашето вино. Но не само вино, той може да продаде всичко с настоятелността си. И с букет цветя и кутия шоколадови бомбони, разбира се. Кажи, кой е този човек, де? Кой? Кой? Азис. Зис. Веселин Маринов! Всеобщият любимец на България. Нали се сещате песента? Горчиво вино, още ме опива. Ти, че тя е права. Тя е права. То, що може да продаде горчиво вино и нашето ще може да продаде. Казвам ти, да. То нашето даже не е горчиво, то сладни. От тези заместители на заместителите на подсладителите. Разбира се, че съм права. Само, че какво? Забравих да ви кажа... Какво? Че вие сте мишоци и нямате никакви пари. Какъв Веселин Маринов, какво рекламно лице? Но какво? Така, поне ще можете да си пиете виното години наред. Вие ще се отзовите от предаването ни. Дали нашите фенове са го харесали? Как няма да са го харесали, толкова сме яки. Шефът ви спря предаването. Не го харесва. Много сте изпростяли и сте излагали името на фирмата с вашите откровения. А как се казва, защо са го спряли? Сега да не ми кръцнат и участията. Спокойно, нали? Затова съм тук да оправя нещата. От Pirate Music сватби и погребение наеха нашата PR агенция, за да изгради изцяло нов облик на предаването. Но не само на предаването, но и на поп-фолка като цяло. А аз ще си остана ли водеща? Да, спокойно, ти ще си водещата.
Така, самото заглавие на предаването "Интелектуалните загадки на посланията в поп-фолка" само по себе си подсказва какъв ще бъде новият имидж. Ще изградим изцяло нова вълна. Феновете ще полудеят. Ще създадем интелектуален поп-фолк и арт поп-фолк. Какво? Къв фолк? Какво е това, ма? Ами как какво? Интелектуалният поп-фолк е насочен към интелектуалците, а пък арт поп-фолка към артистите. Не точно. Ще трябва да спрете всички простоти, с които хората ви свързват. Плейбек, силикон, богати любовници. И любовници? Най-вече любовници. Колко ти платиха да ни затриеш, ма? Всички знаят, че фирмата не плаща пари. Сключиха бартер с нашата PR агенция, а моят хонорар лично за мен е... Моят баща иска да продаде един Opel, където доста време ще му пуснат обявата 3 пъти по телевизията. Това. Добре, Деси, ама ние за какво тогава ще си говорим? Пак за същото. Само, че няма да казвате, че пеете на плейбек, а че визуално интерпретирате посланието на песента. Ха, това ако мога да го запомня... Също така няма да казвате, че имате силикон, а че използвате най-нови технологии, че инвестирате в себе си и в бизнеса си. И друго, няма да казвате, че имате любовници, а меценат. Богат меценат може ли? Може. Добре, защото ако не се похваля, че е богат, все едно го нямам. Още следващото предаване трябва да бъде перфектно, без никакви гафове и простотии. Зрителите трябва да видят вашата интелектуална промяна. Аз в следващото предаване визуално ли ще интерпретирам или ще пея на живо? Ето, виждаш ли, че го запомни? Значи не си толкова проста, колкото изглеждаш. Ами аз се притеснявам, че ако не интерпретирам визуално, а пея на живо и не демонстрирам високите си нови технологии, ще загубя някой от тримата си богати меценати. Това предаване ще се гледа от милиони. Огромна аудитория от зрители ще гледа това предаване, а тя се притеснява за тримата си богати меценати. Какво ме интересува мен твоята огромна аудитория, ма? Аз пея за тия, дето ми плащат. Ако изгубя и един от тях, моментално ми пада стандарта. Това са условията. Прекрасен аромат. Как е? И дори се усеща леко остатъчен вкус на вино. Остатъчен вкус на вино? Останало е вино във виното? Много леко, но се усеща. Още вода може да понесе. 1 тон бонус. Давай.